Заповядайте във втората част на интервюто, което провеждаме днес близо до Штутгарт с нашия гост Еню Марковски. Да ти зададем въпроса, с какво се занимаваш всъщност? Аз решавам проблеми, честно казвам. Всъщност това ми е бизнеса. Между другото, всеки един предприемач трябва това да бъде бизнеса. Колкото по-големи са, колкото повече хора, толкова по-добре. Да, иначе, че се е реализирал в едната ситуация с софтуер, реализира се софтуер, просто защото беше най-близкото нещо тогава, нали, уча съм информатика, и беше най-близкото нещо до мен, т.е. бях най-близко до тези вид проблеми. После дойде един момент до инвестиции в недвижими имоти и видях, че всъщност така пазар е малумно скъп, абсурден даже. И казах, това абсурд. Абсурд. Никой няма да дам тези пари за недвижими имоти, защото ще се променят лихвите на ляво надясно и изплащаш не след 10 години. Отиват при банките нещата. Но затова реших да си направя сам недвижимите имоти. И затова търсят проблемни недвижими имоти. Решавайки проблемите, ги разработвам. Тоест, пак креативност. Тоест, имам нещо, което никой не иска, обаче виждам, че е един нешлифован диамант, шлифован хубаво, после го опаковам много красиво и го продавам за... Фактор Хикс. Луксозен продукт. Пак е хубав. Тоест, нещо като олдтаймер. Взимаш олдтаймер в някакъв гараж, който никой не го гледал за 40 години. Обаче ти знаеш пазара, знаеш колко е ценен. Виждаш потенциал. Точно така. Го взимаш и просто го правиш кукличка. Мисъл. Да е апетитна хапка. Това е задължително, трябва да можеш да продаваш. Без да можеш да продаваш, не можеш да купуваш. Тоест, трябва да можеш да преговори да водиш. Сега да се пазариш, не става въпрос за пазарене, става въпрос то negotiation, то е... Ако ти искаш да ми продадеш нещо на мен, имаш причина, що го правиш това нещо. Имаш определена нужда, искаш нещо, чукне ти харесва, твърде ти е тежък, поддръжката му е твърде голяма и решаваш, че искаш просто да ползваш само автоматична отверка. Например? За това ти трябва ресурс. И аз ако разбера какво искаш да продадеш и защо искаш да го продадеш, т.е. да ти намеря корена на проблема, мога да ти го реша по интелигентен начин. За мен, защото аз може да имам тази отверка и дори да си кажа, че не ми трябва в момента. Само ми наляво надясно ми ходи ми много тежка. На мен на работата ми е друго, може да съм електричар и да ми трябва по-скоро малки отверки, с които мога да се върша работа. И всъщност мога да замеря нещо, което на мен ми трябва, за нещо, което ще ми трябва и ти ще получи нещо, което ти трябва, за нещо, което не ти трябва. Къде се издобил с всичките тези умения? Да останем на темата с недвижими имоти. Все пак това е една така специфична материя. Съгласен съм с теб, че човек трябва да умее да купува разумно и да продава с печалба, в случая. Mm-hmm. Въпреки това, има много специфика, както вече казах. Mm-hmm. Как и от колко време въобще се занимаваш с тази тема? 2015-та почнах. Сега, аз много обичам недвижими имоти. Мисля, винаги съм интересен, като малки къщички съм строял и къщички по дърлетата. Обичам недвижими имоти, обичам сградите, архитектурата. Възхищавам се на такова архитектура, на дизайн. Даже тези неща тук, да имам възможност да правя или поне да ко-правя дизайните, архитектурните планове на жилищата. Много ми хареса. Самата идея, когато хората си мислят, да, тук има специфика и тук е важно, когато нещо обичаш, въобще да не те притеснява. Давай напред, въобще не гледай ни ляво, ни надясно, давай напред, прави това, което обичаш. И стъпка по стъпка се развиват нещата. Учиш го от движение. Точно от движение учиш. Важно да го обичаш, защото е трудно. Всичко, което правиш, за да си успешен, има много проблеми. Както вече казвам. И за да не се откажете, когато има проблемите, трябва да са ви важни тези неща. Трябва нещо, което да е... Или трябва да имаш много голямо удоволствие, което да дърпа напред и много голяма болка, която да те тика отзад. Е важно да го обичаш това нещо. После всичко се открива. Намираш правилните хора, намираш правилните консултанти, намираш правилните... Привличаме ги като магнит. Да, да. Нещата като са озрели, сами идват. И много е важно...
Те даже много от хората, които работят по строежите, не могат да разберат тези неща. Твърде много се грижи за хората. Остави ги, направи се грешка, праща ги. Не, мисля, за мен винаги тази стратегия е win-win-win-win ситуация. Всички да са печеливши. И възможно това, не е възможно, просто трябва намерението да ти е това. Проблемът е, че повечето хора са егоисти и търсят само собствените облади. Зад егоистът има едно нещо, то е страх. Това е проблема. Проблемът е, че хората са страхливи и нямат персоналното развитие как да се справят с страховете си. Защото страха не е лошо нещо. Страха просто ти казва, окей, това ако продължаваш да го правиш, има възможност за беда. Няма да сте задоволени нуждите и ако не сте задоволени нуждите, ще умреш. Тоест, като не се гледи за себе си. Това е просто един сигнал, една червена лампичка. И хората не са свикнали да са самосъзнателни, да могат да ги разбират тези неща. Лоша емоция, искам да избягам от нея, как? Просто затворим очи, най-бързи път, най-бързо нещо. Това нещо и самонаука е много трудно. Това е едно от нещата, които е самонаука. Хората казват, живота учи, ама и тук идват семинари и коучове. И работата там, че дори си най-добрия в това нещо, даже лично при мен, мога почти всякакъв вид ситуации и проблеми да реша на света. Или поне да насоча някакъв решението, ако са тотално извън моята компетентност. При себе си е много трудно това нещо. Това е малко да си извади себе си от блатото за косата. Трябва ти някъде къде да се попреш, трябва ти има едни blind spot, се наречат, има едни неща, които не ги вижда сам, трябва ти две огледала. Трябва ти още една гледна точка. И ти трябва някой, особено когато, няма въобще да стигна до този момент, но когато има някакъв проблем с страха, някое предизвикателство вътрешно или негативно убеждение. Това нещо се решава, като трябва да на подсъзнателно ниво, в едно променено състояние, т.е. altered state of mind, т.е. в едно хипнотично състояние се случва това нещо, в подсъзнанието, защото там се регулират нещата. И сам да го направиш това нещо е много трудно, защото в един момент си в подсъзнанието и за да, като получиш отговор, като дадеш отговор, трябва да излезнеш пак, т.е. в едния случай си с дясната полусфера на главата, трябва да излезеш пак с лявата да работиш и вече знаеш какво да кажеш, но пак трябва да влезеш на ново хипнотично състояние. Мисля, много е трудно, много е трудоемко. Някой друг, който работи с мен, няма проблем. Ако аз работя с някой, също няма проблем. Тези неща с подсъзнанието е, да кажа нещо друго, и най-добрият хирург, но изключително трудно да се му оперира. Да не кажа, в някакви ситуации е невъзможно. Най-добрият зъболекар, не знам дали ще има възможност да се направи сам кариес. Тоест, трябват ви хора, всъщност то няма и бизнес без хора. Колкото и човек иска да е успешен и да е самостоятелен и независим, живеем в такава една ситуация, всъщност, ако кажем, че няма нито един човек у нас, аз дори не мога да си изхрана. Как ще направя този повър? Цетни деца няма. Хората са много важни. И е важно, това бих допълнил може би аз, важно е да можем да сме добри лидери, ако сме хората, които всъщност нали, движат нещата, бизнеса, в случая, колкото и да са различни двата бизнеса в случая. Важно е днес да сме добри лидери и за целта има определен арсенал от качества, които или ги имаме, или ги нямаме, но ако ги нямаме, трябва да намерим начин да се здобием с тях. И тук ти захвана една интересна тема, която в предварителния разговор още ти спомена, че помагаш на доста хора чрез коучинг. Разкажи малко повече за това. На колко души помагаш в момента по този начин? Значи, може би, аз съм си изразил грешно, ако се казал доста, не са доста, това го правя само за избрани познати колеги или просто хора, които са около мен и виждам, че имат нужда просто. В един разговор човек си казва какво има нужда, когато човек слуша. Не го правя много често, защото то е малко участие, като да отвориш кутията на Пандора. Тоест, съгласен съм. Не можеш да отвориш нещо и после да кажеш, окей, ми трябва да се разделим с 40 минути и си тръгваме. Правя го от време на време за близки познати, само за хора, които го искат, защото иначе нищо не помагаш, просто само пречиш. Трябва човека да срещаш ти да е готов да те чуе за всичко, което имаш за ръка. Не само да е готов, той трябва да иска. Тоест не само да отвори, той трябва проактивно да иска да го получи. За опиташ да откъсне зелена ябълка. Първо, че е трудно. Второ, че ако се справиш, може да дойде цели, какво да откъснеш, накрая като отхапеш е кисла, може да отровна даже, ако не озрява. Разкажи малко повече за да го нарека до някъде трамплин, който ти помогна да започнеш с недвижимите имоти и да си, така може би бих казал, един от най-успелите инвеститори в Германия в момента. Трамплин? Персоналност. Всичко е персоналност. Значи, каквото посееш, това ще поженеш. Казали се го на времето в България, се го спомня.
Нещо, което хората не знаят как сеят, не е с действията си даже. Дори не е с мислите си. Мислите са част от това нещо, но хората сеят с емоцията си. Тоест, когато имаш едно намерение, което да е добро за всички около теб, то е семето и с това нещо правиш действията, които правиш. И когато всъщност ти си около хора, с които правиш най-доброто от това, което има, т.е. ти си там, за да доставаш, за да даваш, няма как да не получаваш, в смисъл. Някои сделки сами идват. Повечето идват сами. Много хора биха се казали в момента, това е всичко страхотно, за което се говорим, но да кажем, че има хора, които нямат пукнат лев в джоба си и искат да постигнат всичко това, което ти си постигнал, създаване на изключително успешна софтуерна компания, която все още работи и изпълнява големи поръчки, да си един изключително успешен инвеститор в сферата на недвижими имоти и едно от хобитата ти е да помагаш на близки и познати. Какво би дал като съвет на тези хора, конкретно от чисто финансова бизнес гледна точка? Как да си направят първия милион? Значи, те не е едно решение, за жалост. Тоест, и не е хапче, което да го въпнеш. Значи, аз съм почнал без абсолютно нищо. Като дойдох тук, мисля, че бях живял в една кутийка, която беше ето така в Дуисбург, Брукхаузен. Ако някой го знае, това е един абсурден квартал. 12 квадрата без стаята ми ще беше 165 евро, но беше найема, не знам дали беше с всичко вътре на месец. Аз имах 160, не може да си плата найема. И то с пари, които съм майка ми, даже май сестра ми, заека не знаем, че да имам в началото тук в Германия. Ами, михчени, почна да работи. Беше изключително тежко и не да замират начини, те фарчаха чак от скорости от работа. Но това, че независимо каквото има да направя, всичко беше критика и обръщение. Беше доста тежко в началото и то не заради работата, ами по-скоро заради отношението. Отношението беше изключително лошо, изключително лошо, толкова лошо беше, че не ми ставаше от легото за хода пак на работа. Просто защото беше, освен третиране като роб, беше третиране като си един излишък, нямаш място тук, в смисъл, ако можеш да свършиш работа пико-бело, в смисъл перфектно, и да излезнеш така, че сега не си идвало. Ще е супер. Това отношение беше изключително болезнено, това беше много трудно, много психологически болезнено. Аз съм доста прекъслив човек, както виждаш, когато бях тук, се върнах в България след първите, мисля, че 18 месеца, защото нямах пари да се върна. Една дума не бях. Даже бяхме на едно парти в някоя дискотека в студентски град и там седях. Имаше едно момче, което беше по-младо от мен и само дойде при мен и каза: така, момичетата няма да дойдат при теб, трябва да ходиш да ги заговаряш. Целият съвет ти е дал. Какво се случи тук? След толкова време в Германия, ме беше страх да си отворя устата. Според теб на немския менталитет ли се дължи това отношение към нас, специално хората от Югоизточна Европа? Не мисля, че е към нас само. Или чужденците като цяло? И не мисля, че... Значи, в северната част е предизвикателство и там бяхме Дуисбург. Сега просто областта е изключително неприятна там. Не знам дали много да кажем по въпроса. Чужденците там, сигурно искам да го казвам, турското население там е изключително агресивно. Изключително аз съм бил, децата хвърлят пиратки в трамваите. Което в Германия, поне в Бавария, където аз живея, това ще се получаваше и пакостинаме, да. Неприятно ми е, защото всъщност изгарят земята за другите, когато идват. Но по някакъв начин така се развили нещата, просто беше областта беше така. И не знам кой го предизвикал. Дали германците са ги отблъсквали, чужденците, турското население се отнасяли с тях като с слуги и роби, и затова да си им казали майната, не се върнат назад. Не знам откъде е проблема. Има проблем. Каквато и да е била причината, това е актуалната ситуация в момента. За което съм изключително благодарен. Заради тази трудност ме накара да се върна назад. Затворих се вкъщи, почнах да уча психология, маркетинг, НЛП, продажби. Немски аз помразих. Имах огромно предизвикателство. Аз след 7-8 години успях да уча немски, което ме дръпна за 7-8 години назад.
Мога да кажа... Защо чакаш се 7-8 години? Не ми беше приятен език, аз почнах с английски да уча. И хората ме отвръщаваха, езика ме отвръщаваше, беше много неприятно просто. Но може би е трябвало така да се случи, защото толкова много почнах да уча, толкова много повече да разбирам. Аз си помирах главата с часове на ред, с часове, с касети, с часове. Съзнателно си помирах главата с друга информация. Американски учители, Тони Робинс, Чиброн и така нататък. Самоотношение. Изключително важно. И станах много добър в това нещо и почва да помагам на другите хора. И те почнаха ми помагат на мен, аз помагах повече и така се развиха нещата, че стигнах до един... Германците обичат и статус. В смисъл, в Германия, ако можеш да правиш нещо си добър, има пазар за теб. Ако имаш и пари, и си добър и способен и говориш езика и доставяш решения, злата си, всеки ще хареса. При нас, където първият обект, който санирахме, печатница, фахверкхаус, мисля, това е дървена къща, 16 век, с изисквания за културни паметници, за защита противопожари, имаше разстояние 50 см между двете къщи, статика, проучване, много сложен проект, беше първият. И по принцип получавам 40-50 писма на седмица. Като се прибрах, имаше едно писмо, което никой не искаше нещо от мен. Обикваме се фактури, някой иска някакви информация да му се даде да направя. И беше от кметът на града, който все още си опаза, поздрави за изключително добрата свършена работа. Дени от думите бяха с желание и с можене, което и комплимент за български майстори, те го направиха в България. Доказахте и сте пример за останалите съседи, се надяваме те да вземат вашия пример за какво може да се направи за града. Чрез това сме направили качеството на живота и хората да искат да живеят там, сме го повишили. Няма проблем. И кметът и на това място тук е изключително подпомага проекти, които правим. Тук приключваме с втората част от днешното интервю с Енио, тъй като неусетно мина дълго време откакто записваме. Темите бяха изключително интересни. Останете с нас и в третата, последна част от неговото интервю, тъй като сме подготвили много интересна и полезна информация за вас. Ако все още не сте ни абонирали, можете да го направите на нашия YouTube канал BG Successes и не забравяйте да активирате камбанката, за да не пропускате други видеа, които сме подготвили. Ако искате просто дневна доза мотивация, посетете ни в Instagram. Това е от мен за сега. Предстои трета част. Останете с нас, заслужава си.